Прика се осъществява със съдействието на оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж 2014-2020», съфинансирана от Европейския фонд за регионално развитие и Европейския социален фонд. В първия по рода си у нас Център по растителна системна биология работят 40 учени и специалисти. Основната му цел е разработването на нови продукти за българския и световния пазар, чрез използването на широкоспектърни анализи и изследвания на различни видове растения. Центърът е в тясно сътрудничество с Института по зеленчукови култури Марица, чиято колекция от домати и пипер наброява над 200 сорта. Ние увеличаваме тази колекция, правим хибриди между тях и анализираме молекулните механизми и гените, които дават това разнообразие. Като се опитваме на базата на съществуващите сортове да създаваме нови сортове с още по-подобрени качества с конкретни параметри. Планира се да патентоваме до година 2 нови сорта домати, които се надявам да се харесат. Имат отлични вкусови качества, голяма устойчивост и доста висока продуктивност. Приоритет на проект е привличането на млади учени и задържането им в България. Екипът работи и за изграждане на трайно сътрудничество с чуждестранни партньори от цял свят, както и за постигане на партньорство между научния сектор и индустрията. При едно растение може да имаме над 30 000 гена и ние искаме да видим какво се случва с всички тези 30 гена едновременно. Това е една огромна информация, която се обработва от биоинформатиците. Затова ние развиваме и отдел по биоинформатика, който от една страна ни помага за нашите научни изследвания, от друга страна ние можем да предлагаме услуги в областта на биоинформатиката на други научно-изследователски институти. Бих искал да отбележи, което е много важно, връзката, която ние осъществяваме между науката и бизнеса. Ние имаме партньорства с много български университети, научно-изследователски институти и компании както в България, така и в чужбина. Постиженията, които искам да отбележа за тези няколко години, откакто съществуваме, са от една страна високата научна продукция, над 200 научно-изследователски статии в реферирани списания с среден и висок импакт фактор и още 4 нови проекта, които спомагат за устойчивостта на нашия институт. Тоест, освен Plantasys, вече нашия център участва в още 4 международни проекта и това е начина, с който ние се развиваме. И не на последно място, другите 2 наши цели са обучение на млади хора, докторанти. Ние наскоро получихме акредитация за докторска степен в областта на биотехнологията и в момента също обучаваме и помагаме за обучението на студенти от други български университети и институти. Ние изследваме различни гени за устойчивост към вирусни болести, защото както хората, така и растенията също страдат от вирусни заболявания. Ние търсим такива гени за устойчивост, както и различни гени, които определят количествени признаци, като добив, маса, различна пигментация. В момента изолираме РНК. Впоследствие с тази РНК ще изследваме генна експресия на гени, които за нас представляват интерес. В случая става въпрос за дебелина на перикарпа на различните плодове и за различна пигментация в тях. Всички ние харесваме българските зеленчуци, знаете, розовите домати, капиите, но в случая, за съжаление, голяма част от тях не носят гени за устойчивост и съответно голяма част от производителите се отказват от отглеждането им, просто защото това намалява добива им. Ако успеем да изкараме на пазара нашия традиционен български вкус, който обаче все пак да носи доходи на производителите. Традиционната програма може да отнеме между 10 и 12 години. Прилагайки обаче молекулярните методи, можем значително да ускорим този процес. Този устойчив ген сме го намерили точно на тази опитна мишка. Изследвали сме много такива и сме открили, че един от тези гени обуславя повишена устойчивост на засушаване. Растенията, които притежават неактивен такъв ген, са по-устойчиви на засушаване. Така че се опитваме сега да направим същото и с марули. С пари от оперативната програма «Наука и образование за интелигентен растеж» е построена и новата сграда, в която се помещава центърът. Тя се намира в Пловдивския район Тракия и разполага с административен корпус с голяма аудитория за 300 души и офиси.
Включва също лабораторен комплекс и 2 големи оранжерии. Очакванията са кампуса да отвори врати в края на януари 2022 година. Тази рубрика се осъществява със съдействието на Оперативна програма «Наука и образование за интелигентен растеж 2014-2020», съфинансирана от Европейския фонд за регионално развитие и Европейския социален фонд.